Причината бери, един му дължи 20 000 евро, другата не му дава, дължи му повече от една година. Човекът в момента няма пари, не че не иска да му плати. Той иска да му плати, нали, но в момента и няма. Но той не беше на себе си, той е наркоман доста жоро и той вижда се. Иначе нямаше да стреля два кършума по един човек и да стои тук 10-15 минути, докато идват полицията да го хванат. Той се е предал, т.е. така ли? Той си обична да се кара и с полицаите. Той не е на себе си. Да. Какво да. Е казал на полицаите? Моля? Какво е казал на полицаите? Ами човек е той просто... Как да ви кажа? Човек е не е нормален. Той може би да се не бил доста... Не знам просто какво, не искам да кажа, но... Той вижда, че не е на себе си. Какво състояние е той сега? Кой? Пострадали. Не, добре сега, в Берегов. Къде е стреляно? В супермаркет, има магазин. Стрелянето в китайски ресторант. Ам не, мислата ми е по него ли, в него ли, на къде? Да, в ухото и на краката му. Два боти. А къде се намира той сега? Стрелците познавате ли ги? Да, един се казва, не ги познавам, но един се казва, Жоро, той остана тук, извинявайте. 15 минути тук останах. Кой стреля? Той наркоман, един наркоман, Жоро. И другия стреля в небето. А кой други, как се казва? Не знам, не го обознавам. Той е по-младия или по-стария? По-младия. По-младия? По-младия. Не, който стреля е Жоро. Жоро, който стреля по него два пъти. И след това да бастрелите да го крия. И стреля по небето. Докато... А полицията бързо ли дойде? Да. Да. След 10 минути. По-малко. След 5 минути, 10 минути. Вашия приятел тук ли живее някъде? Не. Бяхме в китайски ресторант. Тук. Към 4,5. 4,5. Дайте ми парите, той няма пари. Не, той знае, че той го плашил по телефона. И той знае, че е тук. Или някой му казал, че е тук. Да. Те се обознават се, нали? Са работили заедно, като са били съдружници или това.